имаше някои дефицити според мен. Другарката Емилия Николова, тя искаше да ни сложи в някакъв кълъп, да ни затвори в нейните конвенции, всяка наша мисъл да има увод, развитие и заключение. И ние просто отказвахме да се вписваме в такива шаблони и затова тя не вярваше в нас. И мир на праха й, но тя не успя да потуши в нас любовта ни към литературата и към разказите. И горката сигурно не може да си намери покой всъщност, защото всъщност, понеже е ясно, че иначе ще, както се казва, ще залоим и ще продължи още дълго, мисля да завършим с вица за другарката Никола. За да разберете какви трайни щети върху нашата психика, колкото и снисходително сега се отнасяме към нея, е направила тя. Преди това ще ви кажа един велик израз, с който се вършва книгата на един от най-големите хулигани в рок-н-рола, Леми Килмистър. Леми Килмистър има страхотна автобиографична книга, преведена на български от също голямата фигура Насо Русков. И той завършва с един израз на английски, който аз сега ще се опитам да го перифразирам. И то е: не мога да разбера защо не трябва да се говори лошо за мъртвите. Когато си бил гъс, ти отново си гъс, само че вече си мъртъв гъс. И мисля, че това е също една добра житейска философия и затова другарката Никола. В прерията седи кедъра самичък и върти едно животно на чеверме. И пристигат неговите съученици Иво, бат Емчо, Ото и там разни други на коне. И сядат и почват да си говорят около огъня. И в един момент Иво казва: тая Никола напоследък никак не ми харесва. И отговора на кедъра: като не ти харесва, не я яш.
Това ми направи впечатление, за смачването лице не могат да разберат какво излъчва и такива винаги са стряскат, спират и още начало винаги животните, колкото са животни, пак погледа им има нещо, позицията на тялото. И ми направи това впечатление, че всички са стряскат, защото някакъв списък с тебе за тук и мога да разбереш неща и спирата и винаги. Не мога да разбереш. С някакво неизвестно нещо. И то неизвестно животно. Той не обръща внимание. Тя женска, че забремени един Барсън Ръсел TV. Я забремени 200 лева давата защото било по-сложно там.